Всеки има право на избор. За мен това са бедни души, загубени души, малко поетично казано. Така че мога само да ги съжалявам. Тези думи на Кирил Домусчиев станаха ябълката на раздора между него и феновете на ЦСКА. По този начин собственикът на Лудогорец упрекна част от агитката на червените, която подкрепи румънския Стяла по време на плейофа реванш за влизане в групите на Шампионската лига. Един богат човек е грозно да казва на другите, че са бедни. То се знае от само себе си. Не харесвам, не одобрявам изказването на Домусчиев, макар че той има право да говори, защото, нали, знаете, който плаща, той поръчва музиката. Лудогорец успя да постигне бленуваната цел, а Домусчиев призова: не правете допитване до всички българи и до феновете и дай Боже да се паднат ти отбори, които тези зрители, които бяха днеска на стадиона и тези, които са ни стискали палци пред телевизорите, искат да видят, нека дойдат техните любимци. И нямаме претенции. Дали ще дойде Реал, Барселона или който и да е, отборът ще играе футбол и да се надяваме, че всички хора, които ще бъдат тук на стадиона, са щастливи да видят големите звезди. Ден по-късно Лудогорец разбра и съдбата си. Шампионът на България ще играе срещу Реал Мадрид, Ливърпул и Базел. Последва и реакция от страна привържениците на ЦСКА. В декларация те заявиха, че по време на сблъсъците на Лудогорец с Ливърпул и Реал, националният стадион Васил Левски ще бъде пълен. Но разградчани ще се чувстват гости, тъй като английският и испанският грант имат много фенове у нас. Задължително и разбира се ще подкрепя и ще застана в страната на нашите фенове. Във всяко едно действие и всяко едно отношение. В край на края ще работим и живееме в една демократична страна. И ето, ако като дойде мача Ливърпул и Лудогорец, аз също ще подкрепям Ливърпул. Това ми е симпатичният отбор, това ми е любимият отбор след ЦСКА, така че защо да не ги подкрепям? Никой не може да ме задължи да стана привърженик на Лудогорец или на Хаско или на Марек или на който да било. Така го чувствам, така го виждам, така че напълно ги подкрепям. Така наречените хейтери. И за още по-голямо съжаление трябва да спомена и един от така наречените футболни капацитети в България, ще сложа думата капацитети в кавички, Стойчо Младенов, който се присъедини към тях и щял да ходи да подкрепя Ливърпул на мача с Лудогорец. На подобен пример като този от двубоя Лудогорец Стяла станахме свидетели и в Лига Европа. Част от привържениците на Динамо Дрезден, които имат славата на едни от най-големите хулигани в Германия, обединиха силите си с тези на ФК Сараево по време на гостуването на босненците на Борусия Мьонхенгладбах. Там на запад обаче никой не нарече феновете на Динамо родоотстъпници или бедни и загубени души. Дори нещо повече. В медиите отразиха подобаващо приятелството между дрезденци и публиката на ФК Сараево. По време на двубоя на Борусия парк ядро от 400 фена на Динамо застана рамо до рамо с 1200 босненци. Като любопитен факт е, че ръководството на дрезденци е искало бройката билети от Борусия Мьонхенгладбах. И входните талони са се продавали на специални каси в бившия източно-германски град. Софиянчетата, ако мога така да се каже, и те са дошли от село, ама селското си останало от тях. Аз лично бих отишъл да гледам Ливърпул и Реал Мадрид, не Лудогорец и да ги подкрепям. На клубно ниво всеки има право да се решава кого ще подкрепя, как ще го подкрепя. Значи до някъде, понеже сме малка страна, патриотично настроена, нали, нормално е да се използва патриотичната кауза. Нали, че български отбор трябва да се всички български фенове трябва да подкрепят съответния български отбор в клубните турнири, но това не е общо прието понятие навсякъде по света, нито в Европа. На клубно ниво всеки може да се преценява кого ще подкрепи. Лично аз ще подкрепя Ливърпул на матча срещу Лудогорец. В първия домакински матч ще подкрепя Лудогорец. Но в матча с Ливърпул ще бъда в сектор Г и ще викам за отбора на Ливърпул. Аз ще да гледам и трите мача на Лудогорец, но ще гледам мачовете на Лудогорец заради отборите, които ще дойдат, не заради Лудогорец. Казвам го твърдо, специално заради финал за Суперкупата на България, където моят отбор любим тотално беше ощетен. Тотално. И всички видяха за какво стана въпрос. Ами феновете на Лудогорец, ставаш една сутрин на 30 години си и решаваш, че си фен на футбола. И си избираш Лудогорец, това е. Така. Не може, то трябва да го имаш отвътре по принцип. Не можеш да решиш на 30, на 40, на 70 години, че обичаш футбол, а до вчера си ги кълняваш, защото са простаци, наркомани, пияници и какви ли не още епитети за футболните фенове, истинските футболни фенове. Аз съм за да подкрепяме Лудогорец, защото те в момента са най-добри. Нищо, че много чужденци има, но са и най-добри играят. Лудогорец с подкрепата на своите фенове от Разград
от Пловдив, трябва цялата държава да се обединим и да отидем и да им помогнем, така се кажем, Васил Левски. Класика против Лудогорец малко идва пресилено, но сега, просто защото е български отбор, нали, да се пречупвам и да го подкрепям, не мисля, че е редно. И не мисля да бъда нали, заклеймяван като родоотстъпник или човек, който не мисли за българското, защото по тази логика, значи доста европейски и световни продукти трябва да ги забраним, нали, при положение, нали, ако ги сравняваме на база продукт, нали, а не футболен отбор. Екипът на TV7 проведе анкета, чрез която попита феновете дали Лудогорец трябва да е национална кауза и как привържениците тълкуват поведението на агитката на ЦСКА, която подкрепи Стяла. Не е нормално срещу български отбор да има българи, които подкрепят чуждия, но те си знаят, те са приятели, те са решили да ги подкрепят. Нека да се обосноват защо обаче. Те са побратимени отбори и две армии трябва да се обединят. Той и миналата година Левски и Лацио се обединиха срещу Лудогорец, но пак не постигнаха желано. Част от феновете на ЦСКА, начало с Димитър Ангелов в Дучето, подкрепяха Партизан. Не, подкрепяха Лудогорец, извинявайте. Макар че трябваше да подкрепят Партизан по тая логика, защото Стяла също са червен отбор. По тая логика трябва да подкрепят. Тоест ЦСКА си противоречат като цяло. Аз го усещам като завист, не като нещо друго. Трябва да се спре с тази истерия, която е с тези псалми по вестниците и радията и телевизиите, че Лудогорец е национална кауза. Преди година, когато Левски подкрепяха Лацио срещу Лудогорец, мисля, че това е нещо, клубният футбол е различно от националния, не трябва да се превръща в национална кауза. Това до някъде е комплекс, не знам какво може да се нарече, обаче да отидеш в чужда агитка, да викаш срещу български отбори, да, има много фенове, примерно на Стяла. Има, може би, хора, които са ходили на повече мачове на Стяла, отколкото на Лудогорец, както се казва. Но в даден момент да ги наричаш, да почваш да викаш срещу тях и да пееш срещу Левски на мач, който няма никакво отношение, това аз лично не го подкрепям и не го разбирам. И те не подкрепят Стяла, те викат против го верят. Това име, те са комплексари. Нито Домусчиев е прав, нито феновете на ЦСКА, който за мен това е български отбор, въпреки че имат малко български футболисти, но е редно да не се подкрепят чужди отбори, нито пък Домусчиев да обижда феновете. Всеки си има право в края на краищата.